Има ли връзка между възрастта и успеваемостта на инвитро процедурите? Здравейте, аз съм доктор Георги Вакрилов и съм главен акушер-гинеколог в медицински инвитро център Димитров. Простички отговор на този въпрос е да, има. И то не само значение има възрастта на жената, има значение и възрастта на мъжа. Известно е, че при жените след 37 години рязко спадат и нареченият яйчников резерв, т.е. възможността да продуцират годни, качествени и достатъчно на брой яйцеклетки. Разбира се, това нещо е много индивидуално. При някои жени това спадане на яйчниковия резерв става доста по-рано, при други доста по-късно. Това нещо се разбира чрез изследванията, които правим в центъра. Също така е мит, че при мъжете се запазва фертилната способност до доста голяма възраст. След 40-45 години е нормално при един мъж да спаднат и броя, и качеството, и подвижността на сперматозоидите в семената течност. Ако искате да разберете повече за вашето репродуктивно здраве, не отлагайте повече, а се запишете консултация на линка в профила ни.